Здравейте хора, нещо снимам за една игра, казва се... Пак снимам за Hero Zero D. Нали... Не съм снимал отдавна клип, в смисъл... Да ви кажа, че няма да снимам вече много често клипчета както преди. Ще се забавям много с тях и... Зато и примерно може да ма... Защото аз снимам на игри, може да ма следите в игрите, които играя. Примерно, които може да се играе на мултиплеер. И да се свързваме или да играем. Да може примерно там да се следим, защото аз нямам много да снимам клипчета. А така да започваме. Аз имам нов отбор. Казва се Мега Победителите, защото Elemental Hero го бяхме изстрели. Отборът аз го създах Мега Победителите, аз съм лидерът. Естествено и в него сме 5 човека. Правилата са такива. Правила на отбора. Вход 500 монети. Трябва да сте поне 300 ниво, за да сте съветник. Трябва да сте 10-то ниво левел, за да сте в отбора. Да се внасят 100 монети на ден или следва гонене. Не се атакуваме помежду си. Не се обиждаме и са кефим, докато играем Hero Zero BG4. Правилата аз съм ги написал. Бележки нямаме, информация. Всичко е така. Имаме 5110 слава. И сме на... Сега ще ви кажа на кое място сме. Опа. Значи аз съм на 766 място. А пък отборът е на 106. И тук има много други отбори около нас. Ето го и моя герой как изглежда. Доста по-добър съм станал, преди смисъл задобрял съм. Ето ма, как изглеждам. Еми... Тук сега изпълня една мисия, която няма да стане скоро. Дайте ще изиграм някой дуел да видя, да ще мога да бия. Ето смисля, че мога да го бия. Те ще го атакувам. Между другото, като снимам клипчета и примерно атакувам някой и примерно ето ска се пише пречувствие това нов там както се пише. И... Сигурно ще се изкефите, примерно ако примерно съм атакувал и примерно случайно съм паднал по вас. Част този победих ли го, май загубих? Не знам, не видях. Да, загубих. Загубих 40 и нещо слава. Еми... Това беше всичко от мене. Надявам се епизода да ви харесал и до скоро!